Аз лично с голям интерес ще проследя отбора на Украйна, тъй като тази година от началото нямах възможност да наблюдавам техните композиции. Само чувам се поролативи за тях. Красиви трика, изчистени, блестящи. Както винаги, гимнастичките изключително високи, елегантни. Аз съм гледала тяхното съчетание, заслужава интерес. Нека го проследим. Много добро изпълнение, много сложни колаборации изпълниха украинските гимнастички. Наистина, според мен, те при работата с тялото нямат никакъв проблем. При уреда са заложили, според мен, много висока стойност. Единственото, което лично на мене не ми хареса, е, че прекалено дълго време се задържат в едни и същи формации. Иначе наистина много добри гимнастички. Виждам и оценката на Словения 15,700, за трудност 10,400. За сега начало е американския ансамбъл с 20,650. Словения има 15,700. Току-що видяхме изпълнението на украинките. Наистина доста оригинални елементи. Което ще промени класирането. Много модерна композиция. На мен изключително ми харесва. Много красиви гимнастички. Сега предстои да наблюдаваме ансамбъла на Финландия. Ще ни изненада ли с нещо Финландия? Истината е, че последните години финландките влизат почти на всички финали и дори и на двата уреда успяват. Точно в началото на ансамблите споделих с Таня Стоянова, че много са напреднали през последните години финландките. Кой знае каква изненада не може да се очаква от тях, но наистина много приличен отбор. А ние българите сме нетърпеливи да видим и нашите диаманти, но това ще се случи малко по-късно. Те играят във втория поток след 18 часа.
Надявам новите се, си да. композиции. Да, С ще ги новите видим. композиции, надявам Новите се, трика. ще успеят да ги които изиграят. са много хубави, много трудни. Ние сме ги гледали, но тук българската публика все може. още не е. За първи път ще играят пред българска публика. Те представиха своите съчетания за първи път миналия уикенд на Световната купа в Пезаро и там спечелиха